За днес е насрочено разпоредителното заседание по делото срещу отстранената от пост кмет на младост Десислава Иванчева, бившата заместничка Биляна Петрова и бившият районен кмет Петко Дилгеров. Процесът стига до специализирания наказателен съд по-малко от 5 месеца след показните арести на Иванчева и Петрова по обвинение, че са поискали половин милион евро от строителния предприемач Александър Ваклин. Държавното обвинение твърди, че Десислава Иванчева с помощта на Беляна Петрова и с посредничеството на Петко Дилгяров изнудвала бизнесмена Александър Ваклин срещу пари да получи необходимото му разрешение да строи в район Младост. Обвинителният акт описва как е бил договарен размерът на целия подкуп и предаването на първата вноска, колко е комисионната на Дилгяров, как, да про... как да стане получаването и предаването на белязаните 70 000 евро, как са били задължени... Как са били задържани тримата и какво е било намерено при обиските, които специално за Иванчева и Петрова продължиха с часове на едно от най-натоварените столични централни кръстовища? По делото доминират записните разговори между тримата подсъдими с изнудвания от тях бизнесмен. Според огласяването на Иванчева и Петрова, в сересетата имало инициали съвпадащи семената на действащи политици.